Здравейте, аз съм Диан. Занимавам се с международен транспорт на животни. Часът е почти 6 без 10. Излизам от Добрич, пътувам към Полша в момента. Ще мина през Русе да взема едно куче. В момента съм с още едно малко куче и две котки. Малко по-късно ще ви ги покажа. Занимавам се с това от повече от 5 години. Пътувам из цяла Европа. Също така работя с различни компании, с които можем да доставим почти до всяка една точка на света животно. Така че бих казал, че наистина покриваме много голяма част от нуждите на хората. Сега съм на Русе, минавам Дунав мост. Всичко е нормално, имах малко спирания, трябваше да ме през един сервис, тъй като имах проблем с въздушните възглавници от Царе. Оказа се, че компресора работи твърде много време. Явно някой от възглавниците изпуска, но като се прибера от този курс, ще вкарам колата в сервис. Вече почнах Карпатите. Стана обяд, така че мисля да спра да хапна. Тук има едни много хубави кебабчета, които на мен са ми любими. С чесън на румънски кебабчета. И мисля да спра да си взема. Само се надявам да има място при моите хора, които се взимам винаги от тях. Ако не, ще спра някъде другаде. В смисъл, тук ще спра, но ще се върна, но в крайна сметка се оказва, че няма място. Не, няма, може и малко по-напред. И ще се върна пеша да се взема. Тадам, взех си кебабчета и сега ще ви ги покажа. Лемичи, не, да, Мичи се казват. И ресторанта се казваше Мичи, Дедолейща или нещо такова. Сега да ви ги покажа. Три прекрасни кебабчета с горчица, хляб и е време за обяд. В интерес на истината се появи едно кученце, което ще си поделя едно от кебабче с него. Айде, момче! Ей, момиче ли се, момче ли се? Айде, виж какъв сандвич съм направил. Заповядай. Казва се благодаря. И за съжаление, още едно задръстване. Ами, общо взето в тия задръствания загубих 1 час. Сега вече съм почти на магистралата, след 1 км ще почвам новия участък от Сибил. И така, вече сме на магистралата между Сибил и Дева. Малка почивка за мен и за пасажирката ми. Надявам се, че от тук нататък вече ще се случват по-бързо нещата. Ще продължа към Кушна Пока и после Оръдея, тъй като оттам е по-пряк пътя. До Варшава, после нагоре. После имам Унгария. Тя е цялата магистрала. Той е участък. После Словакия и Полша. Може би или тая вечер, или утре сутрин ще вляза в Полша и се надявам след обед да съм във Варшава. Утре след обед. Продължавам да изкачвам разни планини тук из Румъния. Сега с този залез се откриват много красиви гледки. Това слънце малко се ослепява, но когато се пада от едната страна е доста красиво.
И наистина е много приятно, че няма никакъв трафик. Тук е едно кученце сиди, паси. Да, разни сувенири, разни ресторанти. И разни не толкова хубави пътища. Будапешта 318. Само че аз не съм към Будапешта, а карам на север. Да, тук се открива една много приятна гледка. Спът, котките също, въобще не са мялкали. На всяко спиране ги преглеждам. Аз, защото съм ги сложил в една голяма клетка и вътре съм сложил храна, вода и туалетна. И въпреки то и те са и в тяхната малка клетка, в смисъл, че е отворена. И от време на време, нали, излизат, хапват. Едната котка по едно време беше върху тяхната малката котка, малката клетка. И сиди така отгоре и наблюдава. Трябваше да я снимам. И така, да, мога да смело да кажа, че Румъния наистина има красива природа. Неприятно, че не се спазват никакви ограничения в тия населени места. Спазват ограничения само като има полиция. През другото време карат 70-80, особено камионите. И най-лошото е, че ако излезе нещо, много трудно могат да спрат и да реагират в последния момент. И така вече наближавам границата. Даре, 2 км и половина имам до границата между Румъния и Унгария. По едно време даже, че има задръстване 33 минути. Сега ми дава 9, малко не се вижда. Сега ми дава 9 минути, но според мен най-вероятно това е заради камионите. Доста често дава задръстванията на камионите ми дава в моята лента. Че трафика и забавянето е тук. Но предполагам, че този път също ще е така и ще бъде на камионите, не на колите. Има само една кола. Така че спирам за сега, за да се валя документите и ще се включа след границата. Ами да, както и предположих, минах доста бързо. След мен се наредих още две коли. Провериха документите, кучетата и общо взето всичко е наред, така че поне тук не чаках. И така,
20 км преди границата с Словакия. Една вечерна разходка. И после преди лягане още една. И вече утре сутринта. И може би около обяд или след обед, както бях казал, се надявам да бъда във Варшава. Надявам се по-скоро ранния след обед, нещо такова. Малко е ветровито, но бива в сравнение с предния път, миналата седмица, като минах, беше такъв вятър, не може да се отворя вратата на буса, точно на този паркинг. Сега пак е ветровито, но поне не е толкова студено. Добро утро от мен. Така се събуждам. Вчера карах до 2 часа българско време. Общо станаха 17 часа. Бая бях изморен. И сега се събуждам. Тук е... Също с българското време е 7 часа, значи около 5 часа съм спал в момента. Так му се оправих леглото, спалния чувал. И сега продължавам, може би днес на около 5 или ранния след това, че бъда във Варшава. Добре поспах общо взето. Проблем беше, че докъсно не можах да намеря къде да спра да почина. Защото карах и с някакви планини. Вече в Полша и нямаше удобни места за спиране. В смисъл имаше една бензиностанция, тя беше малка и имаше много паркирали автомобили. И после направо влязох в един град и викам, да реших, нали, че ако няма място на някаква бензиностанция, ще вляза просто в някой квартал да спа. И нещо такова сна, защото на първата бензиностанция нямаше място, на втората се оказа до един ледъл, на който съм спрял в момента. И смисъл на този ледъл беше даже още по-удобно, защото абсолютно никой нямаше на паркинга и беше тъмно. И реших, нали, да спа тук, защото ще бъде по-спокойно. Защото все пак на бензиностанция да постоянно някой минава някакви коли, хора. И така. И сега ще изкарам кучетата и продължавам. И така го разхождам бялата принцеса Снежанка. Ей тук че ми дадат коли. Момиче. Абе, не към колите, бе. И много са ти интересни. Карам сега из полски планини, селца, които са доста оживени, в интерес на истината. Има коли отпред, отзад минават. Обаче по тия главните пътища, които също минават през населени места, толкова да не спазват ограниченията. И тук, че направо ограничение 40, минават с 80. Направо да работа. И така, дремнах 5 часа. По принцип можеш и повече, ама то вече като стана светло навън и като почнаха да минават коли и се посъбудих. Пък и знам, че ме чака път. Просто няма за кога да се спи. Ще видя сега на обяд, като дам това куче, после след това ще гледам да дам и двете котки. И после вече към Словения. След това на връщане
имам да взимам от Австрия и от Словакия по едно куче. И имам някакви запитвания си още. От Полша имам едно запитване. Имам едно запитване от Румъния до Гърция. Ще видя дали ще успея да ги взема на този курс, как ще се разберем с хората. За сега плана е Словения, Австрия, Словакия и вече към България. Но ще видим. В принцип мога да променя малко курса. Стига да не е голямо отклонението. Сега преди малко спрях да зарядя, да се взема нещо за хапване. Всъщност взех един хот-дог. Тук са много хубави. Имате много хубави дюнери. Ама не ми се едеше дюнер в момента. Правят ги много големи. Примерно ако си поръчаш голям дюнер, ти го правят някакъв такъв с две питки двоен и да някъде към 60 см сигурно дълъг. Защото той мисля, че е 31, 30 см и като навият двете питки става около 60, става огромен. И нали, ако искаш естествено, че го разрязват все пак, нали, да си го едеш на два пъти. И много са вкусни между другото, като не рече, но хот-дог си взех нещо по-малко. Едно кафе на дизел е много ефтино, а то общо взето в Полша всичко е много ефтино. Значи дизел в момента е 2,80, нали, като го обърна в лева. В принцип тук е, всичко е много ефтино. Оставал съм и на мотел в на магистралата. Един път бях спрял да почина, защото имах време, бях дал животните и останах. И стаята беше 50 лева, даже 47 всъщност. Обаче беше изключително удобна, бяха две легла, собствена баня, туалетна, беше супер чисто. Ресторанта работеше денонощно, защото аз пристигнах някъде към 12 часа. И се взех тогава и голаш. Всичко просто е много ефтино и аз много харесвам Полша. С изключение на тия пътища тук в планината, ама нормално. В смисъл, планинската част няма такива магистрали, но тук вече са пооткривани нещо по-широко. И сега след малко вече като изляза на магистралата, магистралите са им страхотни. Големи и повечето пъти не са с много трафик. Ето го и другото малко шоколадче. И момче. Момче, как си? И така, тук вече съм във Варшава и оставам бялата Снежанка. Оказа се, че това е собственичката от Турция, която живее в Полша и просто се взима. Так му дадох котките в Катовице. Само, че не можах да ги снимам този път, защото както бях казал, те бяха в моята голямата металната клетка. Отделно в тяхна малка, нали, която беше отворена. Обаче в крайна сметка, нали, преди да ги дам, те хубаво, че бяха влезли вътре в тяхната малката. И направо им затворих клетката и ги дадох на жената, но нямаше как да ги снимем, защото до през клетката, така или иначе нищо не се вижда. А може би тя после ще ги снима и ще ме ги прати. И
и малкият шоколадчо и готов за път. И помадече, че се играе. Като някой плюшена играчка си. Да, като някой плюшена играчка. Ма много сладък, няма спор. Няма спор, много сладък. Ей, геврек. Шоколадов геврек. Тук взимам малкия папилон от Словакия, който ще пътува с мен до София. Това са братята и сестричетата. Много игриве и много сладки кученца. Добро утро! На мен с нощи вечерта късно ми потвърдиха още едно куче, така че сега отивам да го взема. Не е голямо отклонението. Другите хора съм ги предупредил кучето за Австрия, че няма да уча сутринта, ще отида към обяд. И вече другото за Словения, те също така или иначе жената там ми писа, че сутринта и на обяд имала ангажименти, така че ако мога да го закарам след обед, и така и ще направя. Така че всичко е наред, с изключението и че много късно потвърдиха кучето. Аз направо не очаквах такова нещо, в първи момент даже го отказах. Обаче той човека много ми се помоля. И затова отивам сега да го взема. Развърчика ме чака. Разбрали се към 9-9.30 да го взема. И вече продължавам към другите адреси. Уклан. Едно бързо включване от планината, която препоснявам отново. Отново имам предвид, че пак планински пътища, тъй като са най-преки в момента, за да изляза на магистралата. Имам още около 3 часа до адреса в Австрия. Кучетата отново са много спокойни. Малко по-късно ще покажа и другото куче, което взех. То е немски дог на 7 месеца. Ще покарам малко и после вече като изляза на някой магистрал, на някой по-голям паркинг, ще спра да го изкарам. Интересни пътища. Вчера карах по подобни, само че самия път беше хубав. Докато този тук е пълен с кърпежи, но пък по-интересното е, че има доста голямо движение. И е малко странно защо е в това състояние. Може би не са стигнали до него. Може би и неговия реч дойде в някакъв момент. Сутна сметка, това е красиво. От дясно ръкичката, зелени полянки. Има доста
хора, които са спрели разни паркинги до пътя и се разхождат или спрят пикник. Днес е петък, така че доста от хората или вече са свършили работа, макар че това е рано ден, но някои свършват по-рано. Или се взимат отпуска, или просто почиват. Но да, бих казал, че е много красиво. Спрях на една бензиностанция, видях, че има ресторант. Мисля да хапна малко. Тъй като откакто съм тръгнал, съм само на някакви сухоти, общо взето, някакви сандвичи, някакви хот дози и така нататък. Надявам се, че тук ще има нещо нормално за хапване. Да, определено ще има нещо да хапане. Това е месо с ориз, телешко. Това другото не знам какво, обаче човека преди мен си взе такова и реши да взема същото и един спрайт. Така че време е общо взето да хапне нещо нормално. Ами, да ви кажа, това нещо, което не знаех точно какво е, се оказа доста вкусно. Аз видях, че човека се взима, затова се взех и аз, тъй като бях наистина много гладен. А пък това телешкото с ориза съм го взимал преди и го знам какво е. А това другото се оказа, че нещо като лучено ядене, защото наистина имаше много лук, аз харесвам лук. Имаше и нареница вътре, нареничка, малко картофи имаше. И сметана. И даже леко сладнеше и определено ми допадна вкуса. Така че за напред като минавам, пак ще взем. Най-вероятно. Тъй като беше и течно, аз много ми седеше нещо течно. Мислях си за супа, но като видях този човек, че се взима това. Ето даже аз като си поръчах също, нали, са човека му погледна, нали, се засмя. И после отивам на касата след него и тази, защото вижда, че е същото, и вика, двамата ли сте, нали, на него му вика. Аз защото нам долу горе разбирам. То се и подразбира, ди. И вика, двамата ли сте, заедно ли ще плачите? Да ви покажа едно голямо момче, което взех днеска. Немски док, само на 7 месеца. Голямо бебе. Малка разходка. Малко раздвижване. Да. Еноче. Тук си намерих някакво поле. Идеално за разходка. Тръбята е по-висока от тебе. Ей, маниче, хайде тук. Къде си, бе? Ей, къде си? А много си гриво. А много си гриво. А много си гриво. Взимам китата от Австрия, която пътува с мен до Тимишоара в Румъния. Така, на адреса в Словения съм, обаче първо Google Maps ме прекара през
някаква гора, в която нямаш как да мина. И направих обратен там, върнах се, да изляза на главния път и да продължа. И сега тук, тук пътя побива в сравнение с които беше. А обаче като се спусках надолу, трябваше да направя един остър десен завой, който аз няма как да го направя с буса. И продължих надолу, видях долу, че мога да обърна. И сега в момента обърнах и се качвам нагоре, за да мога вече да направя този ляв завой. Сега вече ми е ляв. А сега ще ви покажа какъв остър завой трябваше да направя, който просто нямаше как да се случи. Този адрес имах 10 минути, вече минаха 30 и още не мога да стигна до него. И сега ще ви покажа... Да, аз така не че нататъка ще завия. Ето тук някъде западаш. Ето може малко по-напред. Не, малко по-напред всъщност, да. Да, слязох 500 метра надолу, за да мога да обърна. Да, тука. Значи аз се спусках отгоре и трябваше да завия тука, което просто нямаше как да се случи. И то тук пак е много интересен път и адрес. Къде живее тази жена? В гората. В гората буквално. Леле. И сега навръщане пак така трябва да направя. Трябва да отида додолу, да обърна, за да мога да продължа нагоре. Направо адрес е топ. Чакай, че я пусна късе, че сигурно ще ме чака вече. Направо стана историческо това. Ма този адрес е просто, не знам чак какъв адрес. Много интересен. Той надолу пътя беше такъв. Където ме прекара първо Google Maps. Само че беше още по-зле. Да, не тук, че много. Не, че тук е много добре. Интересно. Тия хора какво правят зимата? Падне снега и са до там. Омога работа. Да, той днес съм беше интересен адрес. Направо нямам да ме. Тук иначе живеят хора наляво, надясно. Свечат къщи. Това даже не беше къща всъщност. In 300 meters, your destination will be on the right. Как може такова нещо? Леле, такъв адрес съм нял. Днеска просто всичко е наопаки. Да, ето, има коли, има къщи, няма проблеми, живеят си хората в гората. Да, но проблема чака някъде навън. В смисъл да не съм объркал. Ма не, тук е излял на асфалт. Леле. Да, ми го след 150 метра, че е в дясно адреса. На кола, където е. Той е супер стръм. Малек, как ще вият тия хора тук? Леле. Your destination is on the right. Ими да, явно съм някъде тук. Обаче къде точно и къде ще обърна? Ще видя.